С водосвет за здраве и благословията на архиерейския наместник отец Боян Кочев, членовете на вокална група Гергана дадоха старт на новия творчески сезон. Пейте, пейте без да спирате. Той е талант, който Бог е дал, защото ние знаем, че не можем да си купим талант. Няма училище, няма медицина, която да ни направи някаква операция и да присъди в нас талант. Той е талант, който ни е даден от Бога, го развивайте за Негова слава. Тогава ще усещате и удовлетворение от вашето дело, а пък то наистина е трудно дело. Дело да събуждаме заспалите души на нашите ближни, на първо място да бъдем пример за тях, а и пеейки българската народна песен, виждайки нейните висини и дълбини, и не просто тонално, а чисто съдържателно, то тогава ще ценим и собствената си фолклор, собствената си история и тогава ще пребъде и България. Вече 20 години певческата група е част от читалище Христо Ботев – Пазарджик. Всъщност те бяха хор Гоце Делчев към ВМРО – Пазарджик, но тъй като там вече не можеха да съществуват и се преместиха при нас, ние пожелахме да имат ново име и затова те са наш състав от 2004 година под името фолклорна вокална формация Гергана. През годините е различно числото на жените, които са участвали, хористките. До 20 човека са стигали. Искам да кажа, че корепетитор на групата дълги години беше Стефан Стефанов, който е непрежалим за нас. Днес ръководител на групата е талантливата Йонка Пейчева. Че ние като репертуар имаме не толкова разнообразен, но по-скоро автентичен разнообразен, защото това са песни изключително и само от Пиринския край. И имам честа да представя прекрасните певици, защото те носят своята музика унаследено от техните майки, баби, и са преселници тук в Пазарджишко. Вие сте професионалист. Да. Образованието ви е музикално. Как се работи с хора, които са любители? С тях много лесно. Аз се чувствам от първия момент, сякаш съм вкъщи, самото читалище от влизането ми излъчва такава топлина, такъв уют, добронамереност. Изключително място. Към читалището работи градска школа по изкуствата, мандолинен оркестър, а библиотеката съхранява над 50 000 тома разнообразна литература.